Здравейте хора, днес ще играем Roblox. Искате да играете с мене, виждате ми акаунта най-горе. Днес ще играем на паркори. Можете да ми пишете в коментарите и за други игри, които да играем, но първо ми пишете откъде си имам дълги клипчета. Ето това е моят скин. Кажете дали го харесвате. Ако не го харесвате, просто пишете в коментарите дали го харесвате или не. Ще снимам 3 минути, защото толкова ми е лимита 180 секунди. И благодаря много на 4 ми абоната, които са се абонирали за моя канал. Те подпомагат много на канала ми с тези абонати. Ако се абонирате и вие ще им помагате доста. Сега. Ще чуем някой да говори, това е сестра ми. И нея можете да я последвате. Ама тя правим повече такива анбоксинги. Не хора, показвала съм вече 4 видеа на Brawl Stars и едно на Roblox, един анбоксинг, така че може да ме последвате. Няма да ви кажа канала. Тя се казва Виктория Ангелова канала и моя, който го е последвал, да е жив и здрав, прав и корав. Който ми е последвал видеята, аз направо като стана по-голям инфлуенсър, може би ще правя giveaway за първите ми абонати, които и да са те. Просто ми пишете имената си в коментарите, защото не мога да правя giveaway на тях. Ще направя втора и трета част как минавам тези паркури, защото те са трудни. И после ще ги кача всички. Хора, не са толкова трудни, те го лъжа съм. Видяхте ли, умрях. Излезе някакви оферти за Robux. Имах доста бая, ама си ги изхарчих. Защото между другото на 28 май ми беше рождения ден. И ако искате на лайвче да сме, ми кажете, защото много скоро, ако събера 1000 последователя, ще правя лайвчета на Brawl Stars. Виждате как умирам като пълния бот. Защото си така. Извинявам се на всички, които